Извинявай, ще се обадя по-късно. По дяволите, имаш толкова готин телефон, може да го погледна? Да, разбира се. Та крава, това е... Иран? iPhone. Точно така. Готино като цяло. Между другото, може да си разменим телефонните номера и да си пишем. Нямам нищо напротив, разбира се, но нямам телефон. Вау, мисля, че всички вече имат телефони. А как звучат приятелите си? Аз нямам приятели. О, какъв живот имаш. Слушай, нека ти дам телефон. Ама ти сериозно ли? Не мога да приема такъв скъп подарък. Зими, казах. Още един имам. Няма да остана без връзка. Благодаря. Имаш ли нужда от още нещо? Ако нямаш нищо напротив, ще взема храната за себе си и за вечерта. Разбира се, сега ще отида да взема кутия и ще сложим всичко там. Чакай, имам къде да го сложа.